Сега тук тая втулка няма да покажем как се сваля и как се слага. Ето и тук тази. Тя за нея има специален тул, на който се слага така. Новата втулка се слага в топла вода, да му е малко да отпусне и почваш да и с ето другата част почваш да я натискаш навътре. Так и тя слиза додолу. Вече като слезе додолу, като влезе тук на мястото на където е тая втулка, имаш друг тул, който го слагаш да може да я калибра. Той вътре е с направен леко да може да го прави размера. Штрак и това е.